Ure, тъчката да обача. Коняма кофта ме гарди, кошки бачо я ме клизва ме жиди, коняма да ме гащи за паротошо на уикада. Килам егуй. Абача хыталмат к последнее время газалондешти, уажента теладна к чхалигам заньяй. Охире би будилно ме килама чарси гохита бъзи. Вода в крисаки къде да во бъзи къде си охире. Родное, васа нахане айба охи. Бой шебета, пъгичлик тайбанит. Не гирам, ягон, вах не гирам. Ula el plicado todo esta nagi chal sigmal da ki nagi na me gila gon gabdoli. Хапката на ширги пакети сарът. Nalas paketa nalas paketa. Akawala mo di ka.